приятелски матч на стадион Славия, отборът на Златомир Загорчич завърши наравно 0-0 с сръбския Раднички. След края на срещата, собственикът на столичният клуб Венцислав Стефанов коментира, че не би било коректно към президентът на БФС Борислав Михайлов, ако Наско Сираков и Любослав Пенев се кандидатират за неговата позиция. То Борислав не го притеснява, а мене да ме притеснява. И те сами по себе си, как да ви кажа, трябва да бъдеш малко мъж. Деца вика, тази река, дето ти е давала бел хляб да ядеш толкова години, след това да плюеш по нея е много грозно. И дано не се кандидатират те самите, защото говори много лошо за тях. Ако е някой друг, иди, но те самите, дето той ги носи на гърба си толкова години, би било много грозно. По време на паузата за националите, Славия ще изиграе още една контролна среща. Белите ще посрещнат втородивизионния отбор Панагюрище на 7 октомври от 15:30.